Здравей, България! Добро утро! Казваме на премиера и лидер на ГЕРБ Бойко Борисов. Добре дошли! Добър ден! Добре заварени! Започваме с една серия от близ въпроси, каквито зададохме на всички лидери, които гостуваха в тази седмица преди вота. И вашите ще са същите като техните, макар първия може би хипотетично да ви звучи невероятно, защото ще ви попитам. Ако вашия кандидат не отиде на балотаж, за кого ще гласувате на втори тур? Поне към този момент не допускам такива възможности. Теоретично, кой е кандидата, когото бихте подкрепили? Аз съм практичен човек. Ако ваш кандидат не отива на балотаж, няма да участвате, няма да гласувате ли? Няма теория така. Колко лева са похарчени за кампанията до момента на вашата кандидата? Има на сайта на ГЕРБ. Това ни е най-евтината кампания. Горе-долу? И колкото е в рамките на позволеното. Което е важно. И всичко това е качено и на сайта, и на Сметната палата ще бъде дано. Да. Без дарения от фирми, физически лица, без никакви допълнителни средства, освен партийната субсидия. Каква е сумата? Поне съм разпределил на всички градове. Изпълнителната комисия е разпределена на всички градове. Не мога да ви кажа за кой колко е точно. Ако отворите сайта на ГЕРБ, пишете. За ВМРО беше 500 хиляди, за БСП 250. Да. Въпросът беше някакъв талант, сложили ли сте си в тази толкова, колкото закона позволява. От рамките на субсидията по банков път. Без никакви други финансови средства. И затова и забраних и зала Арена Армез да се прави откриване такова помпозно, скъпо. И по градовете всички сами си закриват, откриват кампаниите. Дарения не приемат. Дарения не сме приели и не приемат. Нищо. Добре. Кой е последният номер телефонен, с който разговаряхте? Може да са ви звъннали или вие, а да сте позвънили преди това интервю? Най-рано ми звъни винаги дежурния по МВР. Мога да ви кажа, но съжаление. Има една руска гражданска убита на магистрала Тракия от катастрофа. Велосипедиста, Бог да го прости, загина. Катастрофите. След това на границата нула и на турска и на гръцка. Трафик. Мигрантския натиск с нула мигранти. Имаме някои такива леки криминални случаи, които работят по тях. Това всяка сутрин ви го дават, така ли? Като сводка. Първият човек, който ми се криминална сводка. 6:30 е дежурния по МВР. После говорих с главния секретар да ми каже за затварянето на Орлов мост, какво е положението. За радост го бяха отворили. Какво ви каза той? Защото сутринта, като идвах на работа, минах през Драган Цанков. Не беше отворено движението. В рамките на предаването видяхме вече, че е отворено и може да се минава. И накрая са останали десетина души, разговаряли с тях. Те са им осигурили са им трасе да стигнат до президентството, където да си протестират. Сега, когато говориш за върховенство на закона, трябва да го спазваш. Има ред, по който са определени протестите. Ще говорим специално за това, което и вчера. Не, какво да говорим за това? Това е темата. Са. Не може да отидеш се разхождаш по Орлов мост и да говориш за върховенството на закона. Има 2 милиона души, които пък не одобряват това нещо. Ще говорим по тази тема като първа след блиц въпросите. Кажете най-голямата лъжа срещу вас, която по време на тази кампания сте чули. Аз тази кампания си направих труда да не я слушам. Но помня каква беше Костинбродската афера и лъжите, които правиха тогава. Просто беше чудовищна манипулация. За сега кротко е, нямате нещо, което този път в тази кампания да ви е впечатлило. Чул. Подобни опасения също така нямате. Еми, то още има време. Днеска е петък. Те в главно петък, събота. Деня за размисъл е подходящ. Костинбродската афера направиха в деня на размисъл в събота. Имате ли си любима улица? Задаваме този въпрос. Може да е в София, може и да не е в София. Граф Игнатиев. Защото живе... В кой вид? В кой вариант? Сегашния вариант. Защото аз живеех на Любен Каравелов и граф Игнатиев доста време. И помня каква разруха беше там. Десетилетия. И трамвая го чувах от руски паметник, като идваше какъв слух. От руски паметник. Не, толкова тракаше. Не, че слуха ми е голям. Толкова тракаха трамваите. Добре, в кой момент най-силно, ама наистина сте си мислили да излезете от политиката? Не да е такъв трик, сега ще си подам оставката, ама ще предизвикам избори. Наистина, искрено желание, аз няма да се занимавам повече с това нещо. В кой момент? От дългата ви вече
До сега, не след като се построи Хемус, става дума в миналото. Сега всеки човек има своите емоционални моменти. И на вас сте били се случвало да ви писна един ден, кажат, омръзна ми да става в 4 часа. Да. Случва се на всеки. Има толкова разочарование. Полагаш, примерно, за нещо толкова много усилия и то не стана. Или, примерно, направят нещо капаво, някоя фуга на плочка или нещо и вместо му се радваш истински, отиваш и гледаш, някой си остила ръцете майстор. И тогава направо ми е най-черния ден. Кога, например? Дайте пример с ситуация. Скоро. Много пъти. То не е един-два. И всеки се ядосва. Но това е сложна игра. И вече като... Ако беше преди 12 години, да кажеш, айде, тръгвам си. Но сега съдбите на много хора. На партия, управление, министри, агенции, депутати... Тоест, сега игра. Не може да се подадете емоционално на някаква такава ваша... Аз мога да се подам емоционално на каквото си искам, но не е правилно. Защото съдбите на много хора са свързани вече. Това са много години. Добре. Развитие. Много години сте в политиката. Останаха ли ви приятели, е следващия въпрос. Най-добрият ви приятел кой е? Дали не се разделихте с един от тях тази година? Аз приятели нямам. Още от началото, защото... И съм го казал. Разочарованието веднага идва, защото те започват да се злоупотребяват. Така че... Приятелски кръг? Няма. А били ли сте вие или ваш близък обект на престъпление? Това също питам всички кандидати. Обираме се ме няколко пъти. Банки, къщата ми обираха няколко пъти. Апартамента, кога Павла го обираха. И предишни години. Не сте бил премиер в този момент. Не, по управлението на БСП. Кога? По управление на БСП. А хванаха ли ги? Не. Имате ли хоби? Но това го казвам в... Да се заяждам. Хоби имате ли? Колекция от нещо? И с това приключат близо. Кучетата са ми любимите, знаете. Колко има в момента? И какви? Ими в двора ми в банка са 3. На Бояна съм си взел два от тях. Това Путин живо ли е? Това не е ли ние да му го подарихме? Така ли беше? Ми да, една каракачанка. А жива почти ли? Същото е, да. Само че аз на него му подари. Да, иначе да. Е абсолютно същото. Добре. Не рисувахте ли по едно време, само това да питам последно? Аз имам такъв спомен. Много давно беше, че имаше такава публикация. Вашата колежка Бенатова прави репортаж за моите рисунки. Става дума дали това продължава? Сега не. Сега рисувам човечета, като дойде внука на коя вечер. И той рисува и аз му покавам тук ръчички и кръченца. Добре. Сега по актуалните сюжети. Да, стана дума. Движението сега е отворено, обаче вчера в София беше много напрегната ситуацията от към трафик. И трябва да поздравя колегите от една страна на Орлов мост, от друга страна карето до Висшия съдебен съвет. Протест, контрапротест. И в един момент усещаш, че полицията е много. КПП-та, лични карти. Наложи ли се това? Ако не бяха направили така, а ги съберат някъде или се срещнат да се сбият, да се окървави цялата този ден, щеше да е отвратително. Така че бяха взели прекалено много мерки, но си заслужаваше поради простата причина, че се търсеха провокации с тях. 20 пъти повече полиция има от протестите, протестиращите. Вярно ли е това? Не, глупости. Те си имат схема за всеки едни такива мероприятия. Футболен матч, 2 протеста, 3 протеста, къде биха могли да се спрат. Но дали одобрявам да затварят най-оживеното кръстовище в София? Категорично не. Защото върховенството на закона е да спазваш закона. А закона казва, подаваш си заявление, къде искаш да протестираш. Ако е свободно там, отиваш да протестираш. Ако не, отиваш на другото място. Някой го те е изпреварил. И аз дадох и вчера пример с... Ние, понеже искаме като партия се регистрираме първи, няколко дни преди това отиват младежите, стоят денонощно и си чакат реда. Като си искал там да протестираш, отиваш на време си подадеш документите, за да протестираш там. Тук агенция ПИК са ги изпреварили и заради това не може да. Това е закона. Закон е, отиваш, подаваш, който е пръв, получава място. След това ти определят друго място. Какво би станало, ако всеки кандидат за кмет отиде сега да си закрие на едно кръстовище в София пред изборната кампания. Правилно ли? И всички останали негови
Айде, ако го харесваш, мога да му се порадваш малко. Ама другите от 2 милиона, които не го харесват, дали ще му се радват? Аз мисля, че въпросът на Виктор за броя да на полицаите беше дали имало някаква оценка предварителна, че може да се стигне до ескалация. То винаги има. Когато има, пак казвам, футболен матч или така заявени, а и те ги наблюдават. Партии или организации, които могат да бият журналисти, винаги се гледат по-внимателно от полицията. Днес протеста се премества пред, мисля, че 9.30 пред президентството и по-късно е насрочен такъв. Дали спада напрежението и ако трябва да спадне напрежението, което видяхме вчера, то това ще стане, ако президента много бързо подпише указа? Или не се месва в работата на президента. Не, понеже Росен Плевнелиев взима повод от думите на бившия президент Росен Плевнелиев, който... Това е негова работа на Росен Плевнелиев да коментира. А като всички имаме претенции да има разно отдалечение между властите, нека не се коментираме една друга. Той... Законът е такъв. Висшия съдебен съвет с 24 гласа е избрал този кандидат за главен прокурор. Сега документът отива при президента. Кога президента ще го подпише, е негова работа. Не е наша, не е ваша. Можем само да чакаме. Как ви звучи аргумента, че тази процедура, след като е с един кандидат, буди доста въпросителни? Това е позицията на господин Плевнелиев. И че трябва да се възползва Радев да не подпише указа. Заради самата процедура, без да му коментира личните качества на новоизбрания Иван Гешев. Преди колко години, още когато уважаваният от мен Христо Иванов ми беше министър на правосъдието, българският парламент промени процедурите. И тогава се избра, че и се промени закона, че съдиите ще си избират съдия, прокурорите ще си избират прокурори. Гласува парламента, викаха врата и вчера Висшия съдебен съвет, избран по всичките правила, е избрал този главен прокурор. В закона пише, че правителството е можело да, само ние, да изпратим още един главен прокурор. Да. Само че аз и тогава им казах, че това е едно лицемерно поведение, защото едно правителство може да изпрати юрист, който харесва той. Това правителство. Тази партия. Ви за Емил Радев споменавахте тогава, че би бил ваш кандидат. Добър кандидат. Виктор Николаев. Харесвам си Виктор Николаев. Приемаме, че вчера беше избран Виктор Николаев. И днеска Виктор Николаев, като избран с подписан указ, отива да повдига обвинение на Корнелия Нинова, някой политически или по високите етажи, на самия мене, или на който иде обвинение. Не е ли измъкване за страховка? Не, момент, питам. Обществото щеше ли да вярва на избран партиен кандидат или от управляващото мнозинство? Щеше ли да вярва? Сигурно не. Една част... Не, сигурно да, не. Или само тази част, малка не. Част от цялото, която подкрепя тези политически партии. Само те щяха да му вярват. Е, това не е ли лицемер? Притеснява ли ви обаче, че каквото и да... Аз съм и в друго интервю, в това чувам вашия аргумент, че предпочитате да стоите настрани. Да, те си го избирате, така и 100% съм стоял настрани. Обаче, в крайна сметка, исторически погледнато ще запише, ами по времето на управлението на Бойко Борисов беше избран главен прокурор. Той беше един единствен кандидат. Той не се не. Възползва. Ето, виждате ли как тълкуват? По времето на... По ваше време... По времето... Пише се при вас, да. Не, ще се напише. По времето на управлението на президента Румен Рада беше избран Иван Гешев за главен прокурор. Първият човек в държавата се казва Румен Радев, не Бойко Борисов. Извинявай. Нямате да не притеснение, че това нещо се ще залепи към вас, към ГЕРБ? Било то... Ама защо като... да се залепи? С кое ние сме помогнали за този избор? Ами... Всичко е в ръцете сега на президента Румен Радев. А защо по нашите време? Спокоен сте по тази. И така е подредена конституцията. Дала понеже е на виждате, всеки че става напрежение, а случите така, че е точно около изборите. И какво от това? И може би ще се отрази или няма да се отрази според вас? Едното си е избор в изпълнителната власт, в съдебната власт, другото е избор в местната власт. Къде се пресичат двете? Никой не може да ви каже сега, ти си го избра. Да. Така ли? И не може, разбира се. С кое сме го избрали? 20 на 4 съди, прокурори, 20 човека.
един отсъстващ, са избрали срещу 4. Хайде да разбирам да беше 10 на 11 такъв резултат, да спорим. 20 на 4. Не спорим, просто за първ път има такова напрежение, поне ние го усещаме като такова покрай... Едно време нямаше, защото, например, Георги Първанов, двамата му съветници, Борис Велчев, главен прокурор, Лазар Груев, шеф на съдиите. Само че тогава медиите бяхте тотално потъпкани. Вашите главни редактори и шефове на телевизии пътуваха навсякъде с него по чужбина и нямаше, въобще не се чуваше за това нещо. Кой наш главен редактор? И тогава шефът ми на телевизия, който е бил. Добре. А представете си сега, аз да избера и главния прокурор да стане моя съветник, а шеф на съдиите другия мой съветник. Ма това е било в България. И то само преди 10 години. Не много. Така, добре. Че... Дай да имаме повече памет. Да. За тези неща. Не е приключила, така или иначе, до подписване на указ. Не казвам, че са лоши. Има... Да. Факт е, че един човек каже, десната и лявата ръка пращате тези двамата там да оглавят съдебната власт. И всичко мълчеше. Ще ви повярват, че нямате нищо. А тогава същото време. Сега, така моля? Смятате, че ще ви повярват всички, че нямате. Ма не, и да, ако искат да ми вярват. Ако искат да ми вярват, аз им говоря с факти. Тези, които искат да ни го прилепват или да казват, че имаме... Напрежението днес и вчера, казвате, няма никакво отношение към вота в неделя, който... Надявам се да няма. Който е важен и въпросът към него, вече отиваме към тези избори, защо при видимите резултати, с които ГЕРБ аргументира управлението си, се очаква да има толкова много балотажи. И това е демокрация, това е хубаво. Защото пък на много места вече по много мандати е ГЕРБ. Има и, освен видимите резултати, които са безспорни, има хора в партията, които с едни се разделяме, с други се раздела, които са компрометирали името на партия. След изборите ли предстои да се разделя? Ами сега беше много кратко времето. И преди 3 месеца имахме избори за европейски депутати. Не забравяйте, май месец, 24 май. Значи юни, юли, август, септември, 4 месеца. И пак сме в избори. Това са тези, на които не им светна лампата, на която да, чуваме. В кои градове, в кои структури имате проблеми? Обвързвате ли ги с Цветан Цветанов или това е някаква измишльотина, което се говори навсякъде, че той ще ви пречи? Вие смятате ли, че той би ви пречил, след като толкова години бяхте заедно, да ви пречи през структури? Надявам се, че не пречи. Аз чух едно изречение от него в едно от интервютата. Каза, той обича да дава напоследък интервюта за България. Дава. ГЕРБ казва, абдикира от някои смесени райони в полза на ДПС. И му скочи цялата партия за тази глупост. Защото в Кърджалийско Цвета Караянчева води истинска битка с ДПС. Дели Ормана се попребиха буквално между ГЕРБ и ДПС. По Разград, по Шумен, по Търговище, особено Никола Козлево, Дулово, Исперих. То е просто напрежение невероятно. Там други партии няма. Там сме само ние с тях. И битката е страховита. Само, че Валери Симеонов в това студио... Но остави ги, те са дует са в момента. Да, какво казал пример... Валери Симеонов? Каза Тец Варна за пример, например. Кое? Тец Варна каза е пример за обвързаност между ДПС и ГЕРБ. Как го приемате това? Защото... Аз мога да кажа, че пример за обвързаност между тях. Тец Варна. Тец Варна, питайте Министерство на енергетиката, има си правила и по тези правила се работи в Тец Варна. Каква е тази обвързаност? А с варовика в Марицата да не види, да няма обвързаност. Не мога да се оправим още с тях. Нека да всеки да си гледа работата и да не се меси в чуждата. Аз не съм дал оценка никога на Валери Симеонов и неговата партия. Като направят и те 20%, 30%, тогава да ми дава оценка. А защо смятате, че той е по-близък до Цветан Цветанов, отколкото до вас? Еми, защото, дали видяхте как си изказах един след друг, но отделяме и много време. А те имат право да говорят каквото искат, аз имам право да не им обръщам внимание. Сещам се. Прекрасно ги познавам и двамата, така че... Размествания ще има ли след тези избори? Питаме се, голямата картина винаги се очаква от един резултат да промени след това ситуацията. Чувам как се изказвате за господин Симеонов и резонно ми идва въпроса дали ще променят съотношенията тогава на централно ниво в зависимост от резултатите на местно. Не вярвам. Не вярвам, защото той се изказва срещу мен. Аз не съм казал нищо за тях. Ако искате. Сега, имаме като... си подписано споразумение, с Каракачанов работиме перфектно.
мисля, че изпълняваме програмата си в пълния обем. С Сидеров как работите? И с него работиме добре. Този един месец аз не им обръщам внимание на това, което говорят и правят, защото предизборна кампания просто всички минават на съвсем друго ниво. Понеже той протестираше не на Орлов мост, но при колегите отдолу на входа, където има полицаи, така е, протестират. И пак всички, да за да ги забележат, всички партии правят какви ли не. Не ви обидва, че е коалиционен партньор. Така не си казва тебе как може. Така ни подредиха хората, така че всяка една партия, всеки един лидер си носи отговорност за себе си. Аз се отговарям за ГЕРБ и мисля, че ГЕРБ не съм ги пуснал в нито една такава ситуация да правят такива щуроти. Докато бяхме на тема Симеонов и Каракачанов, се сещам за техния кандидат в Пловдив. И много се говори за това, че там има сделка. Отстъпили сте им Пловдив да спечели Славчо Атанасов в името на, да речем, подкрепа в София от кандидатите, които ще отпаднат на балотаж или някакви други. Никъде. Това, че имаме с Каракачанов, с Сидоров, надявам се и с Валери Симеонов, перфектни отношения. Никъде, за никъде не сме водили разговор. Водехме, за да съм честен, защото винаги обичам да кажа истината, за Плевен водехме разговор, но накрая моите в Плевен не се съгласиха с тези на ВМРО и сега ВМРО се издигна и си има свой кандидат. Плевен ви беше болка на предните избори, ако не бъркам. Ами, болка. Защо е болка? Да се върнем малко на... То ще бъде следизборна интерпретация, разбира се, но поглеждайки резултати... Само да ви попитам, от местните избори резултатите преди са изглеждали по един начин. Сега се очертава да нямате толкова висок резултат според социология и да отидете на повече балотажи. Това отстъпление ли е реално? Умора ли ще бъде от ГЕРБ? Просто ако отидете на много повече балотажи, отколкото преди това. Най-хубавото и най-демократичното. Колкото повече конкуренция има, толкова и ГЕРБ става по-силен. Къде сте заложили, за да евентуално някакви щети да понесете? Споменахте, че в някои структури може да имате проблем. На някои места, примерно в Ямбол, знам, че мога да имам и щета. Надявам се, че няма, но беше по-важно за хората там и за нашите симпатизанти да видят, че партията е безкомпромисна към някой, който започна да се чувства като Дери Бей. Безкомпромисна. По-добре да загубиш, обаче да си запазиш лицето и физиономията. Например? И така действа. Пример за Дери Бей? Ми дадох пример Ямбол. Председател на кмета имате пример. Три мандата кмет. Имаме до сега. Три мандата подред кмет. И аз го махам и слагам друг кандидат. Някой друг и той се явява независим. И мога да изброя и други, но това не е... Не е нужно сега един ден преди изборите да ги напрягам допълнително. А когато имаме пример с такъв кмет, подведен ли се чувствате и от структурите на место? Защото как става това без обратна връзка? Някои структури бяха им нанесени тежки поражения. Аз забравя, примерно, в Търно, като влязох и ме посрещна един плакат Цветановград. Вие не го ли виждахте това много дълги години? За да се изказвате така, сякаш много сте го открили изведнъж. Много пъти съм правил и забележки. Накрая вече, когато излезе и каза, че никой не мога да го накаже, тогава вече нямах избор. Подразни егото, вашето его ли това, или ви подразни, че неговото много се е засилило с това изказване? Няма кой не, да ме накаже. Просто аз съм вярващ човек и знам, че всеки може да бъде наказан. Край на края ще е от Господ. Ако няма друг. Ако няма друг. Така че трябва да сме примирени. Трябва като станаме сутрин да благодарим на Господ, че сме живи и здрави. Това е най-важно. Има ли град областен, който ако загубите, наистина много ще ви заболи? Къде държите най-много да запазите позиции, независимо от демокрацията? Аз съм работил за всички градове по-рано. Няма град, да кажеш, в който сме вложили повече или по-малко, или сме помагали повече или по-малко. Да, винаги в София се помага най-много, защото живеят 2 милиона души. Аз съм помагал на всички. Дайте пример за един град, ама не много да ги изборявате, да правим кампания толкова през изборяване на много градове. Един град, с който наистина е добрия пример, гордеете се с него, и един град, от който обаче ви е срам. Ми, примерно, Ямбол ме е срам, защото можеше много повече да се направи. До него е Стара Загора, Сливен, Бургас. Мога ги да дадеш за пример.
Но исках да кажа на госпожата, че аз и на кметовете на БСП и на ДПС съм помагал много. На госпожа? Изключително много. Да, понеже вчера тя даде пример с Гоце Делчев. Москов има кмета там. А нека се свържат с него да видим дали ще каже лоша дума за мен. Защото като се почна от стадион, спортна зала съм открил, парка за 6-7 милиона, разкошен парк, един от най-хубите паркове, Гоце Делчев си спомня, с плевнели. Парите са в централната власт, обаче тази дискусия винаги е има, че е по-лесно на кметовете, които са с управляващите, получават по-лесно пари. Пътищата, Гоце Делчевско и предела от горната страна и отдолу, абсолютно всичко се направи. 100% на Москов са му санирани блоковете, Гоце Делчев. Що се оплача от мен, човек? Моите като дойдат от Гоце Делчев, вика, добре, джепи, ти направи всичко за този град. Какво ние, като излеземе са на кампания, какво да кажем? Да се превърнем като тея в София. Ще слагаме дронове над комините, да гледаме кого. Добре, с държавни, с европейски ще пари. Ще фърчат дронове нагоре, че като бръмбари ще летат и ще гледат. Това за въздуха имате. Да. А с държавни, с чужда пита, лесно ли се прави предизборна кампания? Винаги имам предвид, че е много по-лесно на министър-председателя да отива и да открива, да, стратегически, включително на магистрала Хемус, видях, че открихте наскоро участък. Еми, естествено, направили сме си ги си и откриваме. Въпросът е дали това умишлено се концентрира... Дали съм направил? Не, не. Не, да ви отговоря. Питате ме да ви отговоря. Когато направих Дунав мост 2, а отида Мишо Михов Сурешарски да го открива и не ни поканиха. Не беше ли срамота? Или когато отидоха да открият на Богров тук долу. Помните ли задръстванията, които ставаха в петък? И точно паднахме от власт и отиде на розовото. Да, едно розово костюмче отиде да открива направеното от нас. Ами на Тракия, като отидоха да откриват направеното от нас. Къде съм отишъл аз? Където не е било гола поляна, планина и след това да отида да кажа, ето заповядайте. Ема, вие за това сега казвате, че като срежете на Хемус магистралата лентичката, тогава някой друг. Че тогава да се успокоят. Нали, за да... Да се успокоят. Ако имаме... Пък стане Хемус и видите, държавата ще е по друг начин. Между другото, ако сте минали вече Южната дъга, от Младост до Тракия, робът багерите здраво. Бърза ли се? Това ми беше въпросът заради изборите да се прави сега. Това кое? Нарочно. Кое? Всичко. Да има концентрация на откриване на обекти. Кое? А кога сме спрели? А кога сме били спрели? Да позволите... Къде станахме? Чакайте сега. Задавате въпрос умишлено да излезе, че сме лоши и не ви давате да отговоря. Когато станах кмет, не за да излезе, когато лоши, станах кмет, да се... вие идвахте на работа по един коларски път в Нова телевизия. Какъв квартал стана сега? По Южната дъга бяха две платна. Това е било само при 5 години, бе, човек. А къде ви беше северната тангента? Къде беше западната? Ама, чакайте! Ние не сме спряли. Сега да спра един месец да не правя от Младост до Тракия, защото са изборили. Ами, айде до вечера да отидеме заедно. 5 часа, 6 и да гледаме какво става там на Горубляна. Не ми се карате, искате? Само ми обяснявате. Обяснявам, извинявам. Да, ама аз всичко правя със сърце и душа. И знам, че като го направя след една година, това ще бъде разкош за хората. Хемус ли да спра? Или Ботевград, Мездар, където атакуваме, сега си избиха хората? Или обходите на Видин и Монтана? Позволете за Струма. Ами Струма, влезохме вече в планината. Искам да попитам дали има проблем с 267 милиона. Видях публикации, че има опасност да не бъдат платени. Според други публикации, само някакъв етапен проблем е това. Има ли опасност, тая е последната фаза, най-трудната, в Кресненското дефиле, да не получи финансиране, да си го платим сами? 267 милиона. Аз съм поел ангажимент да докарам от двете страни на Кресна. И до година някъде ще я докарам, до зимата. Оттам нататък с зелените, които са, надявам се, наши приятели, искам да седнем и да проведем един дебат открит пред хората. И да запитаме, дали да не направим по-добре това, което ние предлагаме през Кресна, или това, което те продължават в Брюксел да ни топът, да искат да качат планината горе по върховете и да ускъпат с милиарди.
Не е ли по-добре с тези пари да си достроиме Хемус, да си направиме пътя от магистрала Хемус до Русе, не, сама от магистрала Хемус, Враца, Монтана, Видин? Това са българските пари на данъкоплатците. Кое е по-добре за нас? И тогава вече да решим. Между другото, градовете, които изброихте с това, че се гордее с тях, всичките са около магистрала Тракия. Което води към въпроса за... Аз мога да изброя много градове. Да, ставаше въпрос за инфраструктурата. И зависимостта от... И ако искате да почнем Варна, Шумен, Разград, Търговище, навсякъде, мога да изброя за всеки град. Ако искате, пробите във Варна беше проблем, че си тръгнахте от откриването на това важно ключово за трафика Кръгово и постоянно имаше някакви проблеми с качеството. Проблема с качеството... Никога не е имало проблем, извинявам се. Ема Сирина се затрупа се за Варна, не помните ли? Ама като има наводнение и като има, вие виждате сега какво е във Франция, какво е в Италия, какво е в... като има природно бедствие, виждате колите обърнати, всичко е в тиня. Когато паднат 100 литра на квадратен метър, как няма за... След това се изчиства и работи перфектно. Проблемът, за който говоря, че ви атакуват на тема качество много често. Кой? Кметовете по места. На тема качество. Не какво е направено, а как е направено. Мога ли аз да ви питам вас нещо? Сте домакиня, най-вероятно, извън всичко друго. Да, така. Ремонт къщи правили сте? Правили сме. Има ли случай да сте доволни от майстор? Единственият вариант при майстор вкъщи, това, което съм разбрала, е да се стои неотлучно до него и да не му се разрешава да прави глупости. И да се плаши, че ще бъде изгонен. Така. Точно така. И то се предполага, че този майстор, вие лично сте си го избрали, а не с конкурс. Еми аз кастинг не съм правила. Да. Сията. Второ, предполага се, че му плащате колкото иска, така е, за да го направи както трябва и пак казва, че трябва да му стоиш на главата. Да. Това е български майстор. И ние стоиме да, и накрая отивам и той вместо така фугата направила е така. И го питам, що бе майсторе? Ми ние нямаме в момента тези, които правят павета, които редат паветата. Няма такива майстори. Едно време са били само затворници и трудоваци. Това е правено. И моя трудова повинност. Там са се правили павета и павиори си имало. А сега няма. Само в тая тоталитарна в кръвички държава, където говорят, няма кой да чукне павенцето с чукче. Дали в песен така? Най-много павенца има в София и от тях имаше най-много недоволни по време на ремонтите. Еми, защото няма и кой да ги прави. И моя въпрос е, има ли кой и какъв ресурс да се присъедини на втори тур, което ще бъде важния момент, според мен. Защото според социологията това, което следва, е, че ще има едни, ако на балотажа приемем, че излиза Фандъкова срещу Манолова, едни десни, които или няма да отидат значи, да гласуват. Значи те не са десни. Или няма да отидат. Не, те не са десни, значи. Добре, и говорим значи за ресурса десни? На трети или на четвъртия. Този, как ще го привлечете? Да, който трябва да привлече. Или може пък протестно да отидат към Манолова. Българина е правил и друг път глупости, така че. После аз не мога да си представя как ще работиш без общински съвет. Манолова, да, казвам и той е Борисов беше така. Това винаги се изтъква. Много голяма разликата между мен и не. Казват, що той можеше, що пък тя да не може. Без... Много е голяма разлика. Каква? И ще видите. Смисъл? Смисъл? Да е жива и здрава. Гледаме. Мониторинга, доколкото виждам има намерение на гласа да падне, трябва да мине чисто процедурно. За мен на първо место, за да завършим предишната тема, е важно ГЕРБ да бъде първа политическа сила. Това е най-важното. Дори с малко дено да е първа, да си запази първото място. Тук няма малко и много. Има първи, има втори. И е важно също колегите от Патриотичния фронт също се представят добре, за да потвърдиме, че това е начинът за добро управление. Първи като брой общини или първи в София е по-важно? Всичко е важно. Всичко е важно. Ние в София нямаме пряк сблъсък с БСП. Те са куковици. Те нямат кандидат. Кандидата им бяга. Има с Румен Радев беше успешно. И какво е успешно? Еми, избраха го, това е. И какво това? Кое е успешното? Ами, спечели изборите, това е. Да, и какво? Добре, ако не е важно. Дайте пример за нещо хубаво. Ако знаете. Искам да ви попитам, доколко има ли някаква опасност или имате сигнали, че няма такава, да ни включат в някакъв нов
механизъм за наблюдение. Те ще ни включат със сигурност. Че след 12... Всички държави в Европейския съюз ще имат общ механизъм за наблюдение. Говоря за такъв с по-непослушните, като Полша, Унгария, с такава компания, дали очаквате да сме? И ако се натикаме в такава компания, то сега надявам само се, че от не, до сега не са ни. До сега не са ни. Те не са само те. И румънците са така. Румънския модел ги вкара да си останат с доклад. Това повече подарък ли беше на, както казваше Юнкер, на моя приятел Бойко и обещанието да бъдем изкарани от не, този механизъм? Подарък... Или това е подарък друго на България. Защо? Не на Бойко. Защото цял свят че на България, на България е паднал мониторинговия механизъм. Това е добър сигнал за инвеститори. Това е добър сигнал за имиджа на държавата. Това не е за мене. Утре ще управлява друг. Каква е тази мъка, каква е, ние зорлем някой да искате да ни наблюдава. Беше ни обидно да сме в този мониторинг, обаче сега много гласове се чуват за това, че ще стане така, че няма кой да ни посочи кривиците и много ще се самозабравим. Страшна работа. Кой ще ни е коректив? Няма отвънка, кой да ни командва? Ще разберем, че нали сме уж патриоти, нали? Защо трябва да ни командват отвънка? Какво има толкова сложно? Има върховенство на закона, има правила, спазват се. То въпрос е кой казва, че се спазват. Този дето ги прилага правилата. Става дума за коректив, трябва ли ни извън този, който свързва? Що ние си имаме корективи достатъчно? Като ги слушах вчера, и Лозан Панов и Гешев са достатъчно корективи на един на друг. Взаимно. Взаимно се коректират. Взаимно. Балансират. Какви да са корективите? Не мислите, че в другите държави са по-добре от нас? Сега... Знаете колко пъти съм се запитвал аз за себе си? В аптеки се продава марихуана в Холанда. Да. На дребно. На дребно. И ми идва отвътре и ги попитам, а къде има склада на едро? И какво? Не съм ги питал. Още не сте ги питал. А, няколко думи за Volkswagen. Какво ще кажете за нашите зрители? Сега като падна мониторинга, не им ли е по-добре да дойдат при нас? Но... казахте, инвеститори привлича факта, че вече виждат... А не, ние нямаме спор. Ние и завчера в Пловдив открихме един уникален завод. 40 души в София правят дизайна на фаровете, стоповете, мигачите. На най-новите модели, на Mercedes, BMW, Audi се правят в България. Мали, дайте цял продукт, че е много по-висока добавена стойност. Айде бе. Ама като обидно някак си се почувстваха, включително слушах и Плевнелиев, в който толкова беше обвързан с тази кауза и казвам, а чакайте сега, Германия, дето са ни приятели, тупаме се по рамото, харесваме се и накрая... Това е частна компания. Еми частна, а... Това е частна компания. Има някакво участие там, но... вижте, с тези приказки изобщо не си помагаме. Те са идвали три пъти при мен. Два пъти съм им дал хеликоптери да облитат терените. По 30-40 души експерти, от тях 5-6 министри. На място сме ходили, гледали заедно с тях. И сме си сложили нашата оферта. И хората са отиват, избират си, търсят. Когато имат решение, ще дойдат и ще кажат. Добре. А друг важен въпрос, господин Борисов. Каква е тая истерия, аз не мога да си я представя. И ние само в миналата седмица имаме два завода в автомобилостроенето. И то на най-големи компании. 40 души, казах, правят дизайна, 400 произвеждат всички. Добре. Фарове, мигачи и така нататък. А най-красивото от всичко е Bosch. Чули сте за Bosch, нали? Тук в технопарка 200 души пишат софтуера. Най-сложното. Не да сглобяват чаркове. А най-сложното. Управлението на самоуправляващите се електрически. Добре. И хибридни автомобили. Господин Борисов, голяма класа. Времето напредна. Важно ни е да ви попитаме, дали тия всичките усилия, които по време на председателството и вие лична амбиция и желание имахте да сме заобиколени от към Македония със страна членка на ЕС, не бяха зачеркнати от Макрон. Всичко това, на което България държеше, хората се смениха наистина името и на държавата. И сме в ситуация да се получи един провал. Осъзната историческа грешка записват, ама покана и преговори няма. Смятате ли, че бяхте пренебрегнат, включително и в лично качество? Като не, ни най-малко. Напротив. Те се съобразиха с мен. И
перспективата остана. Ама за друг път. За друг път. Искам да дам пример с България. Когато България трябваше да влезе в Европейския съюз и в НАТО, тогава мисля, че го наричаха цивилизован избор. Всички партии, всички, управляващи, опозиция, цялата общество, политическата класа, каза, това е нашия път. В Северна Македония не е така. В Албания не е така. И президента Макрон зададе въпроса така. Прощавайте, ако в една държава на една личност се оповаваме, това не е устойчив модел. Сигурни ли сме, че ако сега се даде тази перспектива, а утре дойде друго правителство в Северна Македония, то ще продължи да изпълнява. Вече достатъчно с Брекзит се опари европейски. Ама името ги накараха да си сменят, пъс не били сигурни. То беше взето чуждо име. Последно... Те искат и част от нашите истории. Ние затова казваме. Ние не сме съгласни с това нещо. Или ще се съобразите с него, или няма ви затвориме главите. Също така. Те имат още 6 месеца да се поправят. Нека се поправят. Добре. Ние затворихме 4 ядрени реактора, за да влезем в Европейски съюз. Да не би това са милиарди левове. Дават ни знак, че времето ни изтича. Въпроси, но... Да се обърнете накрая към вашите избиратели. В каква степен смятате, че ще ги мобилизирате силно? И да докажем, че сме най-добрите. Умора от ГЕРБ усещате ли или това е враждебно клише според вас? Нормално е да умръзнем, но пък това е като своя жена или свой мъж. Умръзне ти за момента, но после да си викаш по-добро от това няма. Избирателя към... По-добро от това няма. Може нещо за момента ти се види по-русо, по-хубаво, ама после след това... Размисляш на време и... Само не разбрах избирателя... Леко-леко си се примъкваш у къщи и си мълчиш. Избирателя от към жената ли или от към мъжа? Ами, то вече толкова се объркат на нещата, че... Кой както се чувства така да... Отговаряте на всички. Отговаряме. В нашата партия вече отговаряме на всички. Благодарим ви много. Широка партия. Лидера на ГЕРБ Бойко Борисов в петъчния ден, утре ден за размисъл. Благодарим и на него, благодарим и на останалите лидери на партии с парламентарни групи, които застанаха пред зрителите на Здравей България тази седмица.